пак, нали, вдъхновена от това, което видях, че Стоян е приготвил, аз приготвих подобни неща, които са ми се случвали и които искам просто да ви визуализирам. Това са различни употреба на различни платки за различни креативни проекти на момичета. Първата такава платка, която се казва Флора, разработена, както се вижда тук от 2005 година, ми беше предоставена, и аз имам една такава вкъщи, от Валерия, която е моя ученичка, която учеше в МИТ. И тя ми каза един ден: госпожо, много интересен workshop бях за момичета и правихме едни неща с електроника. И аз от тогава знам за тази платка Флора. Но искам тук да покажа не само платката и какво може да се прави с нея, но също така е, че това е всъщност един бизнес проект на една жена, която от 2005 година прави този бизнес и го разширява. И в контекста на нашия проект пък искам да кажа за организациите тук, към които тази компания принадлежи, и особено за това, което е BBB, където е един тръст или една организация, която регистрира устойчиви бизнеси. И когато човек иска, примерно, да купи една електроника за училище, защото да се прави нещо интересно, той може да прецени с коя компания да работи. Това, което ние тук при нас още нямаме тази култура да го правим. Какво сме правили? С колежката ми Капка Манасиева, която беше ръководител на катедрата по изкуства, правихме заедно едни ревюта по време на различни коктейли, на конференции по тъмно, където разни неща светят. Но по-интересно е, че тези разни неща светят при някакви условия, т.е. при някакво програмиране на кога да свети, а не просто да светят. Примерно тая вратовръзка светеше, ако човека почва да говори много силно. Така че тези неща всичките могат да бъдат направени за хора в много малки възрасти с разни ледове, които са купени от магазините за 1 лев, но за хората, които вече имат малко опит в това, вече могат да бъдат изграждани обучения, за които, както преди малко Стоян каза, и тук има много ресурси, има описание на цялата платформа и има много интересни проекти, които пак от опит ще кажа, че е достатъчно някакви хора, които се учат нещо или някой да ги вдъхнови, а след това те могат да изберат друга платка, друг инструмент, с който да направят подобен проект. Както примерно тия светещи поли, тези корони и най-различни копчета за дрехи, които светят и които капачките им са отпечатани на 3D принтер. И един от вебинарите, който много искам да направя, даже вече съм избрала лектори, това е как да си печатаме и да проектираме бижута на 3D принтери. Защото ето една тема, която е вдъхновяваща емоционално за момичета. Друга тема, която е не само за момичета, нали, за момчета също, това е темата, която е свързана с използването на микробитовете, примерно защото те имат възможност да използват радиотрансмишън, т.е. да си говорят. Можем да направим идеята на говорещите се шапки или на сортиращите се шапки в Хари Потър. Тоест, всяка една идея, която е някаква магическа, изглеждаща, ние да намерим технология, с която да си я направим работеща и да си направим магията. И когато имах и управлявах такава фирма, свързана с продажба на електроника за образователни цели, един от нашите доставчици беше английската компания Kitronic, в която също има една платка за момичета, наречена Lilipad, в която най-интересните неща, които се правят, са свързани с това, че имаме и текстил, който е електронен и който може да бъде проводник на различни ледове или други сигнали. По времето на един курс, който водихме с доцент Червенков и доцент Павлов по време на COVID-а, една студентка беше представила идея за бизнес, свързан с биотехнологии, който е свързан с идеята за биолуминесценция и оцветяване на различни растения в различни цветове, което също е впечатляващо за дизайнери и за хора, които искат да комбинират дизайнерското в себе си, било то момичета или момчета, с знания по електроника. Същевременно ние правихме в рамките на Биомед и партньорски организации 7 издания на една изложба, която е да покажем
какви неща изследваме, обаче като една красива изложба и да вдъхновим хората към науката и да комбинираме вътре изображения от биомедицинските изследвания, заедно с другите, ще ги наричам изкуства, и да покажем на хората какво правим. И това беше първото нещо, с което всички забелязаха, че ние като организация, говоря за фундацията, съществуваме. А сега да ви направя една аналогия с Кох института за изследване на рака с интегративни практики, където постоянно правят изложби, свързани с снимки на ракови клетки и само дето техните изглеждат по-скъпи и по-стерилни, за разлика от нашите, което се вижда с просто око. И една голяма тема, която аз имам в професионалната си кариера по отношение на обучение на хора, това е курса, който е по естествени потребителски интерфейси. С него искам да ви обърна внимание, че нещо, което е просто някаква задача или курсова работа или някакъв елемент от проект по време на едно обучение, всъщност може да стане бизнес, всъщност може да стане иновация, може да стане научно постижение. И това вляво е Антони, един гръцки студент, който беше направил с използването на този сензор, който сигурно сте виждали. Няма да влизам в детайли за сензора, който засича пръстите на ръцете и дланите и захващане с ръка, който беше направил приложение, което да проверява дали човек има артрит, във връзка с това как човек си стиска пръстите, и аз после го пробвах на майка ми това приложение и то си работеше. Или друго, което на едно момче, което в момента мисля, че е преподавач в Морско училище, който беше направил едно приложение, което управлява с пигане на очите само. Така че тези теми, конкретно тези, свързани с устройства сензорни за естествени потребителски интерфейси, т.е. да жестикулираме, да мигаме, да говорим, да мислим. Тези са интересни, нали, подписвам се, че са интересни за всякакви възрасти хора и без значение колко интелектуално са развити тия хора. Това са неща, които на всички им правят впечатление. И същевременно, понеже това е нещо, което прави впечатление на всички, всяка една технология, както всеки един продукт, го разглеждаме с ръководството за употреба. И в момента не е много трудно на някой да направи мобилно приложение, където да ти регулира температурата вкъщи или така нататък, но тези решения са съответно и много критични по отношение на киберсигурност, поради което вече влезе в сила такава регулация за изисквания по отношение на киберсигурността за потребители, за всякакви приложения или устройства или инсталации, свързани с интернет на нещата. Тоест, с две думи, ако преподавате на хора, които вече са над 8 клас или са студенти, всяко нещо, което правят, свързано с темата, трябва да проверяват доколко отговаря на тия стандарти. Ще дам един аналог с образователно-дигитален ресурс, образователен, където, примерно, в тая фирма, където имах, продавахме роботи преди години, които се наричат финчове, и ги купувахме от щатите, след което Европейската комисия забрани употребата на литиеви батерии. И в крайна сметка за такъв тип устройства, в крайна сметка тези неща не могат да се внасят вече от щатите поради тази регулация. Тоест имаме едно безкрайно поле от възможности, но винаги живеем в някакви ограничения на регулации, на финанси, на време, на всичко, за което трябва да учим хората да мислят и за това. Така че това беше моята импресия от показаното от Стоян. Благодаря.